Свободният живот. Дейвид Уилкърсън, 1 април 1981 година. Наскоро стоях в лобито на един хотел и гледах неженени хора да се редят на опашка пред огромна банкетна зала. На табелката извън хотела пишеше Творческо парти за неомъжени. Беше неделя вечер, вероятно най-депресиращия ден за самотните хора. Колко трагична гледка беше това. Някои бяха 19-20 годишни, други бяха на около 60. Никой не се усмихваше. Изглеждаха така, сякаш идваха от погребение. Човек можеше да почувства празнотата и самотата им. От цялото това нещо лъхаше ужасно чувство на тъга. Всеки от тях се устреми към масата с алкохол и напълни чашата си. А четири часа по-късно те излязоха оттам още по-тъжни. Преминаха през въртящата се врата, като че казвайки: Това ли е всичко от живота? Колко успокоително! Но аз мога да ви заведа пред вратата на всяка църква днес и ще ви покажа същата депресираща гледка. Те идват, влизат в Божия дом и почти никой не се усмихва. Можеш да го прочетеш по лицата им, където са изписани същите страхове, същата самота, същата празнота, която виждаме и на партито за самотни. Застанете пред кое да е училище в понеделник сутринта и вижте как се влочат децата към класните си стаи. Лицата им са тъжни, полузаспали са изглеждат отекчени и изглежда негодува, че трябва да ходят на училище. Броят минутите до обяд. Същото е и на работа. Тъжна понеделнишка сутрин. Работниците се държат така, все едно са били зачислени в армията и сега ги пращат на фронта срещу артилерийски взвод. Кисна се в кафето след обяд. Чуйте ги какво говорят. О, човече, предстои още една дълга седмица. Айде да идва петък вече. А ето ги и в кавички и тъжните неделни деца, които не готуват, че ги карат да ходят на църква. Бащи, които предпочитат да останат да си поспят или казват на съпругите си, проповедника вероятно няма да започне преди 12. Кълбоите играят в един, а не искам да изпусна началото. Две трети от тълпата си гледа часовниците, останалите наблюдават тълпата, проверявайки как са се облекли другите. Най-трагичното е, че по-голямата част от посещаващите църковните служби не очаква почти никаква помощ. Те са радостни, че службата трябва само час и половина. Ако трябваше 3 часа, мълцина биха идвали. Час и половина, за да успокоят съвестта си, час и половина, за да спазят традицията да се ходи на църква в неделя сутрин. Излизат от църквата точно както и влизат в нея. Отекчени, притеснени, обесърчени и пълни с страх и безпокойства. Как ли това нещо разбива Божието сърце? Превръщаме неговия дом на освобождение и молитва в място на робство и скука. Неотдавнашно национално проучване зададе въпроса «Къде ви е най-скучно?» Мнозинството отговори «В църква». Приятели, когато Божият дом вече не е място, където човек може да намери сила и освобождение, той няма да затвори врати. Ако няма вик на победа, славна радост, освободителна сила, това вече не е Божият дом. На вратите й трябва да бъде написано «Икабот» – «Славата си отишва». Колко тъжно е, но е истина. Че е огромното мнозинство от хора, които Бог създаде, ще умрат и ще отидат във вечността, без всъщност някога да са живели. Повечето хора просто понасят живота си. Животът им е една дълга лична война. Дори когато са най-добре, не е онова, което те смятат, че трябва да е. Винаги нещо липсва. Никой не знае какво точно, но всеки го търси. Продължава да търсят онова, което наричат смисъла на живота. Един вътрешен глас продължава да и нашепва. Трябва да има още нещо. Някъде има нещо по-добро. По-добро от това да живееш в постоянна вина. По-добро от това просто да съществуваш, влачен от навеците си, греховете си и слабостите си. Животът трябва да е свободен. Не трябва да бъда негов затворник. Този вътрешен глас, който те призовава към свободен живот, е самия Бог. Векове преди да се роди Христос, пророк Исая пророкува, че Бог ще изпрати на човечеството освободител, който ще направи живота свободен. Самият Исус, една събота застана в еврейската синагога и напомни на света за това пророчество. И подадоха му книгата на пророк Исае, и той като отвори книгата, намери мястото, дето бе писано: Духът на Господа е на мене, защото ме е помазал да благовесява на сиробасите. Прати ме да проглася освобождение на предниците и прогледване на слепите, да пусна на свобода огнетените. Днес се изпълни това писание във вашите уши. Лука 4.17.21. Патриарсите и пророците понякога също бяха съкрушени. Исус казваше на целия свят. Мисията ми на тази земя е да освободя всеки огнетен живот. Да освободиш означава да премахнеш всяко робство, да се разправиш всичко, което потиска. Ако вярваш, че Исус казва истината, тогава трябва да повярваш, че Той казва на теб и на мен. Изпратен съм да освободя живота ти, да те освободя от всеки гнет и робство, дойдох да освободя духа ти. Павел също проповядва, че Исус дойде, за да призове всеки вярващ към свободен живот. Защото вие, братя, на свободата бяхте призовани. Галатяни 5.13 Стойте прочие твърдо в свободата, за която Христос ни освободи, и не се заплитайте отново в робско иго. Галатяни 5.1 Павел проповядва за слабната свобода на Божиите чада. Римляни 8.21 Ако Христос дойде да ни освободи от окаяния ни живот, защо продължаваме да живеем същия този стар окаян живот? Това иска да знае Бог. А сега, когато познахте Бога, или по-добре, като станахте познати от Бога, как се връщате на дире към слабите си сиромашки първоначални учения, на които наново желаете да рубувате? Галатяни 4.9. За Бог трябва да е разочароващо, когато толкова малко от творенията му приемат на сериозно предложението му да ги освободи. Децата на Израел не приеха предложението му. Той ги изведе от Египет, домът на робството и обеща свободен живот в Ханан. Но някои от тях, когато чуха това, се разбунтуваха. Павел каза, че не успяха да получа свободата си, защото словото, което чуха, не им подейства добре, понеже те не повярваха на това, което чуха. Павел ни каза, че Божието предложение да ни заведе в почивка на свободния живот е валидно и днес. И тъй, понеже ни остава обещание да влезем в неговото почивка, нека си боим да не би да се открие, че някой от вас не е достигнал до нея. Евреи 4.1 Понеже децата на Израел не успеха да получат обещаното, Бог определи друго време за хората да изпитат свободния живот. Затова Той пак определя един ден, днес, Евреи 4.7. Следователно за Божиите луди остава една събота почивка. Евреи 4.9. Помислете какво ни казва Бог днес. Ако не сте внимателни, като милионите евреи, вашето поколение ще премине през живота, без да влезе в освобождаващата почивка, която съм обещал. Огледайте се, приятели. Истина е. Не успяхме да достигнем до тази почивка в живота си. Все още сме неспокойни и притеснени и неверието ни в Божието обещание за свобода наскръбява Бог. А против кои не годува 40 години? Не против уния ли, които се грешиха, защото те не можаха да влязат Не, защото не му повярваха. Евреи 3, 17-19 Единственото нещо, което ни преча да влезем в свободния живот, който Бог ни е обещал, е неверието. Защо милиони израелтяни умряха в пълната с и пустина, след като бяха живели 40 мизерни години в скръп и страх? Защо живяха в посуща на пустинята, като можеха да влязат направо в земя, изобилстваща от плодове, зеленчуци, мет и всякакви останали неща, които правят живота красив? А защо се скриха безцелно в шатри и едяха прах, когато можеха да притежават домове в собствената си земя? Отговорът е невероятен. Беше прекалено хубаво за да е истина. Те просто не можаха да повяват, че Бог ги обичаше толкова, че да размени мизерията им с такъв прекрасен живот. Бяха свикнали с мизерията до такава степен, че си мислиха, че това е живота. Шпионите, които се върнаха от обещаната земя на мир и почивка, им разказаха всичко за нейната красота, за изворите, реките, за лозята, за смокиновите плантации, стадата с млечни крави, изобилието от мед, зелените ливади. Беше точно такова, каквото Бог им беше касал. Но някои от шпионите добавиха, не се превъзбуждате относно новия живот, който ви е обещан. Има уловка, в земята има и някои великани също така. Сърцата на хората се разтопиха. Започнаха да се вайкат и да се оплакват. Знаех си. Просто си знаех. Беше твърде хубаво за да е истина. Твърде лесно. Много приличаше на приказка. Всичко е нереален сън. Такъв красив живот в такава красива земя е невъзможен. Халев извика. Да вървим напред незабавно и да я завладеем, защото можем да я превземем. Числа 1330 но само чуйте как звучат, когато неверието вземе връх. Не можем да излезем против уния люди, защото са по-силни от нас. Числа 13.31 Исус на вие се изправи всред това неверие и Бог говори чрез Него в последния си опит да им даде нов живот. Бог ни обича. Той ни се радва. Той иска да ни въведе в това място и да ни го даде. Не се страхувайте, не отхвърляйте Божието обещание. Бог е с нас. Дори и великаните не могат да ни спрат числа 14,8-9. Но хората почти го убиха с камъни. И Господ рече на Моисея, до кога ще ме презират тия люди и до кога няма да ми вярват въпреки всичките знамения, които съм извършил пред тях. Числа 14.11. Това се опитва да ми каже Бог напоследък. Той ме пита същият въпрос. Девид, кога ще ми повярваш и ще повярваш на думите ми? Кога ще влезеш в свободния живот и в почивката, която съм ти обещал? Той ме предупреждава да внимавам, за да не би аз също да не успея да вляза в свободния живот. Изобилният му живот свободен и тих. Готови ли сме най-после да му повярваме онова, което каза Исус? Или неверието ни ще ни ограби от обещанието му? Той каза: Дойдете при мене всички, които се трудите и сте обременени, и аз ще ви успокоя. Вземете моето иго върху си и научете се от мене, защото съм кротък и смирен на сърце. И ще намерите покой на душите си, защото моето иго е благо, и моето бреме е леко. Матей 11:28:30. Той също каза: Аз дойдох, за да имат живот, и да го имат изобилно. Иоанн 10:10. 10. И отново обещава: Дойдох, за да дам свобода на всеки, който е огнетен. Лука 4:18. Нищо друго, освен неверието ни, не стои между нас и напълно свободен живот. Ние сме точно като децата на Израел. Мислим си, че живот напълно свободен от вина и страх е твърде невероятен. Живот, живян в пълнота. Живот с 24 часа в денонощието, мир и почивка в душата ми. Живот без тежко бреме, осъждение или депресии. Живот в присъствието на любящ и нежен спасител, който се грижи за всичките ми нужди. Живот без смут, без притеснения, без страх и провали. Звучи ли твърде хубаво за да е истина? Само Божия шегичка ли е? Съвсем не. Това е точно свободният живот, който Христос желая да има всяко от децата му. Не само някои от децата му, но всички. Не само нези, които разбират някакъв вид теологически код, но всички, които просто му вярват за това. Дори самият Исус призна, че не може да направи никакво чудо за онези, които не му вярват. Затова нека се постараем да влезем в тая почивка, като внимавате да ни би да не се покорим на Бог, както направиха децата на Израил в неверието си. Евреи 4:11. Същата вяра, която ти дава вечен живот, ти дава свободен живот точно сега. Не е ли шокиращо, че децата на Израел повярваха, че Бог може да ги изведе от Египет, но не можаха да повярват, че може да ги заведе в обещаната земя. Те бяха оцелели в 10 свръхестествени епидемии. Ужасени гледаха, когато смъртта прибира всеки първороден в Египет, а никой от тях не умря видяха невероятна гледка на издигащото се от двете им страни море, което разкри сух коридор по средата. Ходиха през морето. Смаяни гледаха как морето се стовари върху фараон и армията му и ги отдави. Така в оня ден Господ избави Израиля от ръката на египтяните. Израел видя египтяните мъртви по морския бряг. И людите му се обояха от Господа и повярваха на Господа. Изход 13.30.31 колко превъзбуден беше Израел. Вече бяха спасени. Стария живот си беше отишъл, новият живот беше техен. Танцуваха от радост, изпълнени с очакване за славния нов живот, в земя от красота и почивка. Ще ги въведеш и насъдиш в хълма, нашето наследство, на мястото Господи, което си приготвил за наше обиталище. Изход 15.17. Шест седмици по-късно те изпаднаха в отчаяние. Чувстваха се жалки притеснени, оплакваха се, забравиха всичко за Божията чудотворна сила. Бяха оплашени и се страхуваха. На 15-тия ден от втория месец, от как излязаха из египетската земя, роптаяха против Моисея. По-добре да бяхме умрели от господната ръка в египетската земя, когато седяхме около котлите с месо и когато ядяхме хляб до ситост, защото ни доведохте в тая пустиня, за да изморите това цялото множество с глад. Изход през следващите месеци същите тези хора се усъмниха в Бог в 10 други случаи. Бог каза, стига, съмненията им няма да им позволят да влязат в земята. Тези хора са виждали славата ми, виждали са чудесата ми, които направих в Египет и в пустинята, но се съмняват мен и ме съблазниха 10 пъти. И не повярваха обещанието ми. Поради това няма да влязат в земята, но труповите им ще паднат в пустинята. Добре, те бяха спасени, но за какво? за да прекарат 40 мизерни години в знойната пустиня, живейки в духовна нищета, мърморене и оплакване, приведени от чувства на отхвърлени депресии и ежедневна скръп. Страхуващи се да умрат, но въпреки това не желаящи да живеят. Живеещи в страх от Божия гняв. Не това искаше Бог от тях. Не заради това ги спаси Той. Заживеха като плъхове в пустинята, защото загубиха вяра в Бог. Искате се да изкрещиш Израел, събуди се! Не трябва да живеете по този начин. Има красива земя за вас. Чудесен и свободен живот там зад хълмовете. Не бъдете толкова глупави, вярвайте в Бог, истина е. Дори по-трагично от това е, че толкова много хора днес са е заклещени в същата тази стара пустиня от отчаяние. Ние сме точно толкова слепи, колкото и невярващи. Вярваме на Бог, че ще ни спаси за вечността, но не му вярваме, че може да ни даде изобилен живот точно сега съвсем ясно ни е казано от Бог, че имаме живот на пълна почивка и освобождение, които ни очакват. Исус каза, не бой се, малко стадо, защото отец ви благоволи да ви даде царството. Лука 12.32 Дали Исус каза това, което на мен ми се струва? Бог иска да ми даде царство? Къде е то? Божието царство не иде така, защото да се забелязва. Божието царство е сред вас. Лука 172021. О, страхотно! Това означава, че отсека нататък ще бъда богата ще умножа емота си и няма да се нуждае от нищо. Не. Това е нещо, което притежаваш във и си човек. Това е свободен живот. Защото Божието царство не е и ядене и пиене, но правда, мир и радост в святия дух. Римляни 14.37. Бог прави всичко по силите си, за да призове това поколение от царството на тъмнината в това ново царство на светлината. Колко струва да бъдем извадени от мизерния си живот на вина, страх и депресия? Какво ще ни коства да видим, че има по-славен живот, който ни очаква? Павел каза, благодарете на Отца, който ни удостои да участваме в наследството на светиите светлината. Колосяни 1.12 Искате ли този свободен живот? Сега вярвате ли, че е ваше наследство? Вярвате ли вече, че Бог отчаяно иска да го притежавате? Тогава приемете го чрез вяра. Влезте в него. Изповядайте го, че е ваш. Павел каза, не страдахте ли достатъчно? Не се ли научихте урока? С други думи, не ви ли писна и не се ли уморихте да живеете живот на страх и умствен тромоз? Не научихте ли вече, че има по-добър начин? Праведният чрез вяра ще живее. Просто повярвай в това, което Бог каза, че ще направи за теб. Свободният живот на праведност, радост и мир в святия дух е дар. Не можеш да си го изработиш. Най-великата радост е да знаеш, че вече не си виновен пред Бог. Това е радостта да знае, че твоята вяра те прави праведен пред Него. Божени ни уния, чието беззакония са простени, чието грехове са покрити. Божен е он е човек, комуто Господ няма да вмени грях. Римляни 4, 7, 8 Авраам се превърна в баща на народите просто защото повярва в думите на Бог. Можеше да се усъмни и да изгуби всичко. Обаче относно Божието обещание не се усъмни чрез неверие, но се закрепи в вяра и даде Богу слава, уверен, че това, което е обещал Бог, той е силен да го изпълни. За това му се вмени за правда. Това пък, че му се вмени за правда, не се написа само за него, но и за нас, на които ще ни се вменява за правда, като вярваме в този, който е възкресил от мъртвите Исус, нашия Господ. Римляни 20-24 Ежедневната доставка свободен живот зависи от ежедневната вяра в Божиите обещания. Ние му вярваме, че ни прощава, за да ни спаси. Трябва да вярваме, че и ще ни опази. Силата, която ни спасява, ни и пази. Вярата, която доведе Христос в живота ни, ни пази да не паднем. И тъй, оправдание чрез вяра, имаме мир с Бога, чрез нашия Господ Исус Христос, посредством когото ние чрез вяра придобихме и достъп до тая благодат, в която стоим и се радваме поради надеждата за Божията слава. Римляни 5.1.2. Изправен ли си пред непреодолимо изкушение? Има ли стар грях, който се опитва да изцеди живота ти? Сложи ги в Божията ръка. Вярвай в това обещание и го остави да го изпълни. А на онзи, който може да ви предпаси от препъване и да ви постави непорочни в радост пред своята слава. Юда 24. Но има също и едно предупреждение. И не вярваха поради чудесните му дела. Затова той изнорява дните им със суета и годините им с ужас. Псалм 78-33. Те преживяваха умствена болка чувство за безполезност и години от проблеми само защото не повярваха в чудесната любов и сила на Бог.